И така, 16 дни или точно 383 часа, толкова време вече продължават политическия трилър около така наречената ротация, по-просто казано смяната на премиерския пост в държавата, договорена в управляващото мнозинство, съставено от Продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ СДС. От оставката на Денков на 6 март до тази сутрин, как се разви диалогът в управляващата некоалиция, нека да си припомним и влизаме в анализ в студиото. Гласували 216, за 216, правомощията на Министерски съвет са прекратени. Няма примери като този. Премиер да си дава оставката, защото си е дал обещанието. Позволете ми от тази трибуна да благодаря на вице-премиера Габриел. Каква е целта на тези прибързани действия? Дали да се използва това, че нашия лидер е в чужбина, Мария Габриел също я няма? Виновни са тези самонадеяни хора. Аз не искам Мария Габриел да се чувства послушко или да се чувства, че преди нещо да каже, трябва да се обади. Преди 9 месеца направихме труден, но изключително важен избор. Политическите партии, подкрепящи правителството, успяха да смекчат противоречията и откритото недоверие помежду си. Не искам да мисля за никакви други варианти отвъд следващите няколко дни. Здравейте, госпожо Габриел. Само с някого. Какъв диалог? Съжалявам. Не постигнете съгласие, господин. Ще постигнем, бъдете спокойни. Всички теми са на масата, всичко ще обсъдим. Водим разговори, които на този етап смятам, че са конструктивни. Ние, разбира се, имаме и различия. Ако ние не намерим съгласие за първия мандат, това вероятно означава, че отиваме на избори. Но разбира се, докато всичко не е договорено, нищо не е договорено. Ще се чуе, надявам се. Обсъждат кадровите въпроси, ще бъдат решени. Процес на договаряне на правителството изисква отстъпки от двете страни. И аз съм убеден, че не трябва да обръщаме държавата с краката нагоре. Понеделник или ще бъде изпълнена, или директно ще се знае, че отиваме на избори. Едно от двете. Няма да има втори, няма трети, няма никакви преговори извън понеделник. Преговорите продължават. Вие ще останете ли? Преговорите продължават. Нямаме намерение да вдигаме данъците. На финансовия министър няма му е трудно. Ще е трудно на парламентарните групи, които трябва да го подкрепят. Мария Габриел, ако може да работи с Тагаре, аз ще го гласувам. Ако не може да работи, нейна работа. Преговорите все още продължават, така че това ще стане ясно утре. Към това споразумение имаше един основен и много важен документ, а именно приложение номер 1, който касае състава на Министерски съвет. Умишлено дни наред беше избутван за отлагане на преговорите. Ако няма промяна в това, което ние сме заявили, че състава на правителството е също толкова важен, колкото приоритетите за страната, реформите, да, ще върна празен мандат. Реално спор по състава на Министерски съвет няма. Има спор по това дали и кога да се подпише споразумението. Нищо не предполага, че сега трябва да се взривява каквото и да било. Няма такъв вариант, в който ние да изчакваме още 7 дни, в които да преговаряме. Да напомня, че имате 7 дни за представяне на структури и състав на Министерски съвет. 7 дни е срок, който аз не приемам. Следващите 24 часа да финализираме преговори. Сутринта това, което беше представено като проекто състав, ние го виждаме за първи път. Колеги, обсъждаме всичко. Днеска се надявам всички да сме реалисти. Има още няколко часа, аз самия не съм голям оптимист. Не разбирам какво му е толкова важното на Тагарев, че един Тагарев да ни прати на избор. Връщам мандата изпълнен. И ще прочета състава на правителството, което предлагам. Работи с екип, в който имаш доверие. Каква причина е подписа на госпожа Габриел? Немалка част от номинираните за министри не са давали съгласието си да участват в такъв кабинет. Включително и аз. Госпожа Габриел вече не е част от решението, а е част от проблема. Може би най-новото и най-красивото лице на мафията в България. Отваряме договора, поглеждаме датата за службите, няма я. Правиш един фалшив кабинет, който не си питал министрите и взривяваш всичко с един ход. Очаквам извинение за епитетите и обидите. Не съм нарушила Конституцията. Указът е издаден за назначаване на министър-председател. Въпросът е сега как и двете страни могат да вземат такъв завой. Може да ни върне на масата едно голямо извиняване. Бих се извинил на жената Мария Габриел. Първия мандат е лично връчен на госпожа Габриел. Затова той е изчерпан. Асен Василев е намерил
прекрасното време да дезертира. Вместо да се извинят, отидоха още по-далече. Така че деца вика и днеска им даваме време да мислят. И утре стават точно 7 дни. Те са прекъснали комуникацията. Очаквам